Здравейте, приятели, и добре дошли в новото ми видео. Днес ще разгледаме няколко техники за credential атаки. Задачата ни е от два елемента. В първия елемент ще трябва да идентифицираме типа на хеша, след това да го декриптираме. За целта ще използваме Hash ID и Hashcat. В втория елемент ще използваме Password Spraying и Password Stuffing техники за идентифициране на валидни акаунти за достъп в отделни системи. Ако сте готови, нека да започваме. Първо ще идентифицираме типа на първия хеш. Както казахме, ще използваме Hash ID. Виждаме, че ни предлага различни варианти. Ще използваме мода 5 за Hashcat. Мода е 0. Изпълняваме следната команда. Така, дават ни също, че първия хеш е 7 символа, е числа и може да бъде брутфорснат. Втория ни е 6 символа и също може да бъде брутфорснат. Да използваме инкремент. Затова използваме A3 за брутфорс. Ето тук. Даваме му и като инкремент. Подаваме хеш файла или хеша. Ние го имаме в файл, затова подаваме хеш файл. И сега ще поредем, че са диджити. Ето, крайта го много бързо, разбира се. Тук флага е 8675309. Въвеждаме си го. За втория хеш ще подходим по същия начин, както за първия. Тук ни дава, че е SHA-1, мод 100. Съответно, подаваме, че е 100. Пак ще използваме Brute Force. Инкремент също така. За Hash 2. И тук подаваме Characters. В случая ще подадем 6. Characters ще ги подадем с A. Ето, готово. Също беше много бързо. NMB3R. Въвеждаме го. И сме готови с първата част. Ето го сценария и за втората част. Тук ни искат да си извадим IP-то, да идентифицираме коя ни е мрежата. След това да използваме NetDiscover, за да видим за сървъри, които са в тази мрежа. Ето, ще опитаме с 1.162.
Така, значи трябва да използваме Hydra, Users Text и парола Spring24, за да намерим акаунти, към които да се логнем. Първо ще си пуснем Nmap да видим какви сервиси имаме там. Ето, има някакво RTP. Ще го пуснем към него. Командата ни е следната. Подаваме си листа с юзерите. Подаваме си паролата. RTP към IP-то на сервера. Даде някаква грешка. Да. Допуснал съм правописна грешка. Съжалявам. Сега ще изчакаме да извърти списъка и да видим кои потребители са валидни и ще ги въведеме. Ето намерихме първия валиден акаунт. Джон Лемон. Ето, още един. Дъсти Хорн. Ето го и третия, Джо Уинц. Значи тук не искат да ги въведеме по азбучен ред. Значи започваме A, B, C, D. Това е първия. Дъсти Хорн. Другите са с J. Джо. Следващото е H. Следващото е I. A, B, C, D, E. Значи Джо Уинц е следващия. И последния е Джон Лемон. Така. Ето. Приключихме и този флаг. За последния флаг сега да видим какво ни искат. Така. For the last exercise, you will use credential stuffing techniques to identify valid logins for remote web application. There's file on the desktop titled Breach that contains usernames and passwords that were obtained in data breach. Така, използвайте grep, за да извадите всички имейли, които са library. Така, в отделен файл, след това с cut командата да го разделим на други два файла, които са единия с имейли, другия с пароли. След това трябва да използваме Burp Suite Intruder за IP-то на този същия сервер на 162 IP
порт 3000, за да атакуваме и да извадиме валидните юзернейми. Трябва да използваме Pitchfork. Добре. Значи, ето го, брич го имаме тук. Трябва да използваме grep, за да извадим всички имейли, които са от CyberArray. Добре. Ето. Сега трябва да използваме cut, за да го разделим на други два файла. Единия с имейли, другия с пароли. Добре, ето имаме ги извадени. Сега ще си пуснем Burp Suite. Ще си отворим браузъра. Трябва да отидем на същото IP на порт 3000. 1.162. Ето. Сега ще си вземем реквеста тук от хисторито. Всъщност, първо ще пуснем един. Ето, login request. Ще си го изпратим към интрудера. Тук ще заредиме Pitchfork. Payload-ите. Първото ни имейлите. Тук ни казват да се уверим, че сме изключили encoding for payload set 1. Ето го тук encoding. Изключваме го. Зареждаме втория payload с паролите. И стартираме. Ето тук ясно виждаме, че има три потребителя, които де факто ние търсиме. Това е първия, това е втория, това е третия. Това можем да го видим по лента на респонса. Ето тук ни е по-различен. 223, другите са по 224, значи този е валиден, този е валиден и този е валиден. За да се увериме, можем да се отвориме и да си напишеме да пробваме, но със сигурност това са те. Нека го провериме. Все пак. Кармен.
Значи това са ни потребителите, които търсиме. Тук пак не иска да ги подредиме в азбучен ред. Значи A, B. A, B, C, D. Значи първия е Бъди. A, B, C, D. Другия ни е Даниел. И другия ни е Виви. И сме готови. Ами, приятели, това беше за днешното предизвикателство. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било полезно, да сте научили нещо ново. Ако е така, моля, харесвайте, коментирайте, споделяйте и не забравяйте да се абонирате за канала. До нови срещи!